Васил Иванов Кунчев е роден в град Карлово, семейството на Иван и Гина Кунчеви през лятото на 1837 година. Дякона през 1858 година се замонашва под името Игнатий, ръкоположен зверодякон и става певец за църквата Света Богородица в Карлово. Левски в едно писмо до Анастас Попкинов пише: "Аз съм посветил себе си на отечеството си още от 61-во лето, да служа до смърт и да работя за народната воля." През пролета на 1862 година, по призива на Георги Раковски, отива в Белград, за да служи в Първата българска легия. По-късно е избран за меносец на четите на Панайот Хитов. Да, дела трябват, а не думи. Самият Левски осъзнава, че основната тежест на освобождението на България се крие в централната организация на българския народ. Затова решава да създаде комитетска мрежа. През 1868 година, декември месец, започва да прави първата обиколка из страната. На следващата година отива в Плевен и там създава първият таен български комитет. Малко по-късно започва началото на ВМРО, вътрешна революционна организация. Лятото на 1869 година предържен като търговец на кожи Левски влиза в Стара Загора и отсяда в ханчето на братя Хаджидейчеви. По-късно в къщата на Колю Райнова се събират по-видни старозагорски дейци. Пред камата, кръста, пушката и също така Евангелието на апостола те полагат клетва за вярност към Отечеството. В списъка си Васил Левски записва Едернели Афаза, тайното име на Старозагорския комитет. Заклевам се в Евангелието, в честта си и в Отечеството си, пред Бога и пред често събрание с заклятието, че от всичко, което ми се яви, няма да кажа и открия никому нищо, до смърт и до гроб. Заклевам се и обещавам, като полагам за святата тази цел живот и имот. Заклевам се и обещавам безусловна покорност на законите и на заповедите на съзаклятния таен Централен български революционен комитет, мълчание и тайност на делата. А в противен случай, ако бъда предател или престъпник, съгласявам се да бъда проводен от оръжието на съзаклятието, което има длъжност да ме брани, а и право да ме съди. Заклевам се. Долуподписаният, като прием всичките длъжности, които ми се налагат от пълномощното, дадено ми от Централен български революционен комитет, и като съзнавам отговорността за своите действия. Съгласявам се във всичко и с действията на другите членове на Централния комитет, които ще разпределят длъжностите помежду си, според способностите на всяко. Същият отговарям за действията си по устава пред другите членове на Централния комитет и се заклевам пред нашето отечество в България, че ще изпълнявам точно длъжността си.